Смотри, мы сегодня Спокойно, бе! Не, да се възбуди! Той е рекал така, като е тръгнал. Лучко! Бегал тук, че нещо ги... пирачки, бе! Нещо ги... Спокойно, бе! Ха-ха, ти! Ай!
така. Кула с водица бъдава. С едно кула с водица бъдеш. Само ръцете ми откина. Да, само аматьорите са долу. Къде? Аматьорите. Толкова са дълго, че не се виждат. Не ги фата камерата. Не ги фата. Има там на дебе.